това ще бъде награда на нашия Magic Drop PlayStation 3. Благодарим на човека, който ни донесе тази конзола PlayStation 3 и тези игри и каза, че няма какво да ги прави и не му трябват, затова ние измислихме какво да ги правим. За всички вас, които идвате в нашия магазин, това ще бъде награда на нашия Magic Drop PlayStation 3, който с колегата го тествахме и работи напълно изправен, както и всички тези игри сме ги тествали и работят. Така че това ще бъде новата голяма награда на нашия Magic Drop, която ще сложим под номер 1. Така че от днес нататък, ако вие играете Magic Drop и ви се падне номер 1, получавате конзола PlayStation 3 с всички кабели, с един джойстик и всички тези игри, така че заповядайте, нека първия, който има най-много късмет, да я спечели. Очакваме ви!